Здравейте, приятели, аз съм Михаил Петков от Карп Моджо шаранджийски магазин и в днешният малко по-дъждовен следобед вторник съм седнал на по едно кафенце да си поговорим малко за риболова по дивите ни язовири и по-специално за захранването по дивите язовири. Сигурно всеки от вас е чувал популярната фраза, че тук на топче не кълве, на диво на топче не кълве. И искам да си поговорим малко повече за захранването с топчета, за захранването с царевица и какви добри и лоши примери могат да се направят на един такъв язовир. Ще говорим конкретно за захранването на язовир. Речен риболов, знаете, че е малко по-различен, там постоянно има течение и като цяло всяко едно място зависи от самото себе си, от неговите специфики, дълбочина, сила на течението. Там захранването е малко по-сложно и хубаво е сами да си го преценявате това нещо. Аз не мога да ви посъветвам какво да правите на всяко едно конкретно място по реката. За това ще говорим за язовира. Там нещата горе-долу са по-регулирани, водата навсякъде няма течение да предположим и вече варирате само с дълбочината. Знаете ли каква е най-често допусканата грешка с захранването на див язовир? Най-голямата грешка е да си подготвите една 10 кг, 20 кг кофа с царевица, независимо дали била тя сварена, дали била вкисната, да си харесате едно място и да изсипате всичката ето тази храна върху това място. Това би било най-голямата ви грешка на див язовир. И освен това да си хвърлите и въдиците на същата тази царевица. Дали на едно зърно, на 2, на 3, на 4, няма никакво значение. Това би била най-голямата грешка, която ще допуснете на вашия риболов. Много хора го правят, точно за това искам да ви разкажа малко повече, защо това нещо е грешка. Тактиката с масирано захранване на едно петно би била много печеливша, ако във водоема има достатъчно наброй риби. В нашите диви язовири това въобще не е така. Ако отида на арендован водоем и се изсипа голямо количество храна на едно петно, със сигурност може да не е на първия ден, но на втория повечето от рибите ще оберат от голямото количество храна и на втория ден реално може да ми започне хубав риболов. Докато на диви водоем, ако изсипете голямо количество храна, тази храна ще бъде обрана от рибите може би след една седмица, може и чак юни месец да се обере. Защото просто няма риба, няма коя риба да я изяде. Нито каракудата ще изяде достатъчно количество от тази царевица, нито някакви платики, нито нещо друго. Вие чакате шаран и амур. Те са тези, които ядат големите количества храна и ако тях ги няма на петното ви, това петно ще сработи след много дълго време, дълго след като вие сте си тръгнали. И затова трябва наистина много да внимавате с захранката. Другият така по-резултатен, доколкото чувам и от колеги, метод за това нещо е да си захранвате всяка една въдица с минимално количество храна. Какво имам в предвид под това? Имам в предвид на всяка една от въдиците да ви бъде разположена на различно петно, на различна дистанция, на различна дълбочина и храната, която хвърляте покрай нея, да бъде не повече от 2 шепи храна. Не повече от 2 шепи храна. Като тази храна вече може да си позволите да бъде с една идея по-добро качество. Може да миксирате царевица с пелети и с малко натрошени топчета. Ето тук съм ви приготвил една, така да се каже, комбинация, която използвам аз. Тя се състои от 2 кг царевица, това е варена царевица, 2 кг варена царевица, 2 кг пелетки, рибни пелети са. И към тях добавям килограм топчета. Килограм отново рибни топчета, аз предпочитам рибното, за вас не знам, може на едни водоеми да кълве на сладко да търси, аз си предпочитам рибните, защото така съм преценил. Този микс 2 кг царевица, 2 кг пелети и килограм топчета ви дава една наистина атрактивна храна. Този микс от храна бързо ще събере и по-малки и по-големи риби. По-малките ще си изядат някакви прашинки, които има на петното, но създалото се малко петно пък по-лесно би привлякло големите риби, които са по-мнителни. И виждайки, че малките риби се хранят там, чопват нещо по петното, те биха се престрашили много по-лесно, отколкото ако имате едни 3 квадратни метра залято с царевица, което за тях е нещо нетипично във водоема. И шансът да ловите по-голяма риба реално се увеличава. Не количеството захранка ще ви направи риболова, а неговото качество и неговата малка порция.
Нали, трябва да направите такава порция, за да сте сигурни, че една риба да се завърти на това петно, тя ще може да изяде всичко и да вземе и вашия монтаж. Защото в противен случай, ако имате 3 квадратни метра храна, тя ще яде отстрани, ще яде, ще се нахрани и после ще си тръгне от петното. Няма да прояви никакъв интерес към стръвта, която сте хвърлили. Затова нали, съветът ми е по-малки порции, но по-качествена храна. И тук стигаме до моментът, нали, с любимата ми фраза, че на топче тука не кълве, която съм е чувал за Дунав, чувал съм е за Горни Дъбник, чувал съм е за Огоста, за всичките големи язовири това нещо се носи като една градска легенда, просто от хора, които не знаят какво правят. Така би го определил. Рибата винаги ще предпочете топче пред царевица, защото топчето съдържа, най-вече хубавото топче бих искал да подчертая, съдържа рибни брашна, съдържа части от семена, всичкото това нещо, което разбира се би предпочела всяка една риба пред нормална царевица. Царевицата е страхотна захранка, не ме разбирайте погрешно, винаги я използвам като добавка към основната си храна, но вече ви казах в какви пропорции. 2 кг царевица, пелети, килограм топчета. Тази комбинация в количествата и пропорциите храна наистина ми носи резултати и на диво, и на платено. Така че с удоволствие ви споделям, копирайте, правете каквото си искате с това нещо. Нали, не е строго специфично, може да използвате повече царевица, може да използвате по-малко топчета и пелети. Просто казвам ви да експериментирате, не използвайте само в кисната царевица, примерно. Добавете малко пелети, добавете малко натрушени топчета. Това нещо със сигурност ще ви подобри качеството на захранката. И стигаме до така важния момент основно с прословутата фраза, че на топче не кълве. Никога не очаквайте кълване само на едно единствено топче, което сте закачили на косама. Тоест, това е пък другата огромна грешка, която най-често се прави, да си залеете петното с царевица и да очаквате кълване на едно топче, което сте го сложили на косама. Рибата просто няма как да търси това топче целенасочено. Трябва да в захранката ви да присъстват малко количество било топчето, но да ги има. Тоест, тя трябва да търси това по-хубаво топченце храна, което се намира насред царевицата, за да може да очаквате и кълване на него, ако сте го закачили на косама. Говорихме преди някакво време с познат от Бургас, който сподели една така интересна информация, от която тръгна много готин разговор за захранването като цяло, от което е породено до някъде тази тема. Ходят на язовир Мандра край Бургас. Знаете, огромният язовир Мандра край Бургас, напълно див язовир, хубави шарани има между другото, но и много труден. И добре, разпитвам го, нали, как си захранват, как процедират като цяло, за да добия представа за стила им на риболов. И това, което ми каза той, наистина ми се стори странно и нали, така бих искал да ви го споделя. Царевица. Много голямо количество царевица, да речем 20 кг, те си го разпределят в един кръг. В един широк кръг, да речем с диаметър 5 метра, така захранват с шепите стабилно царевица. И какво правят след това? Разполагат си въдиците вътре в този кръг. Един вид ограждат си стръвта с храна. И съответно следващата ми реакция беше и какво сега? Получавате кълванета на двете най-крайни въдици и той каза да, най-често така се случва. И каква е логиката сега да се случва това нещо най-често? И защо всъщност това е едно голямо самопрецакване? Разполагайки голямо количество около въдиците си храна, вие по този начин намалявате драстично шанса рибата да влезе в този кръг, който сте създали и да намери вашето топче, вашата стръв, независимо каква е стръвта, било тя топче, било тя царевица. Просто рибата се нахранва отстрани от този кръг и излиза наляво, надясно и така нататък. Дори да влезе някаква случайна риба, попада на първите две въдици, които са от края, другите в началото, в средата, които са си стоят необезпокоявани през целия излет. И много ми беше интересна реакцията след като му го казах това нещо. И нали, прав си каза, но защо го правите? Питам го защо го правите това нещо. Защото всичките така го правят. И добре, няма ли логика в това, което ти го казвам, че е грешка? Има логика, да. И наистина има логика, като се замислите, не трябва да е така.
До тук ви казах какви са така две от грешките, които не трябва да допускате, но да ви кажа и горе-долу как е хубаво пък да го направите това нещо. Когато захранвате, нали, има два метода за захранване. Един, както ви го споменах, е да направите масирано петно, а другия да си пуснете въдиците с малко храна на различни места. Ако сте избрали методът с масираното захранване и все пак има повече риби във водоема, хубаво да го направите последния начин. Правите си в центъра на сектора или където сте си харесали мястото, петно с повече храна. Но важният момент е да разположите въдиците една от ляво, една от дясно, една отпред на това петно. За да може те да бъдат извън него и за да може откъдето и да дойде първо риба, събрана от храната, тя да захапе първо вашият монтаж, преди да ви изяде половината храна и да стигне до центъра на това петно. Тоест, откъдето и да дойде риба, първо да се натъкне на монтажа ви. Хубаво е, нали, ако сте пък и повече хора с повече въдици, едната да бъде на една дистанция, другата малко пред нея, третата пред петното, един вид да обградите петното си с въдиците. Не обратното, както ви го показах, този лошия пример с кръгчето и в средата въдиците, а нали, съвсем обратното. Малко петно с въдици около него, с тръф около него, с куки около него, така да го кажем. Това нещо би ви дало една друга информация, от която, нали, много хора биха се възползвали, но много хора не биха се и замислили за нея. Ако видите повече кълване на лявата въдица, отколкото на дясната или на предната, това би ви говорило, че рибата идва от тази страна, от която са ви повечето кълванета. Идва от тази страна и най-вероятно преминава на другата, но най-често идва от едната страна. Това е важна информация от гледна точка на ваши колеги във водоема и така нататък, от която може да се възползвате и да преместите и другата си въдица, примерно от лявата страна, ако забележите наистина, че идва повече риба от там. Хубаво да не слагате двете въдици от лявата страна на една дистанция, да бъдат малко така разделени, едната по-надолу, едната по-напред. Това несъмнено би ви донесло повече кълванета, ако все пак има чести риби във водоема. Ако няма чести риби, действайте с схемата всяка една въдица да си бъде на малко петно, на различна дистанция, на различни места и като цяло да търсите рибата, а не да я чакате тя да дойде на вашето петно. И ако все пак ме питате кои са най-добрите топчета за диво, бих ви казал рибни. Няма да ви кажа конкретна марка, бих ви казал да използвате като цяло рибни топчета. Рибата по дивите водоеми е свикнала да се храни с малки рачета, с миди, с червеи, с скакалци, всякакви такива естествени неща, които поначало са на протеинова основа. Протеиновите топчета, които ще използвате, е хубаво да бъдат с рибна основа. Не, че няма да хванете някога риба и на друго топче, нали, напълно има всякакви сливи, царевица, плодови, сладки, солени. На всяко едно топче може да хванете риба, но зависи как захранвате. От цялото това нещо искам да ви наблегна, че не толкова топчето на косъмът, което сте сложили е важното, а цялостната ви захранка и метод на разполагане на въдиците и така нататък. Не ме разбирайте сега погрешно, топчето, което сте сложили на косъма, пък е супер важно от друга гледна точка. То трябва да се отличава, да бъде по-атрактивно, да бъде по-миришещо, да съдържа повече съставки спрямо топчетата, които сте сложили в храната си. И тук идва вече голямата разлика, защо се продават едни топчета в пакети, а други топчета в малки кутийки по 50-100 грама. Идеята е, че тези топчета в кутийките са по-наситени, съдържат повече аромати, повече активни съставки, които съдържат примерно другите, както са на T-Bites примерно. Има си топче в пакет, има си топче и в кутийка. Топчетата в кутийка съдържат 3 пъти, повтарям ви, 3 пъти повече активни съставки и брашна от тези, които са за захранване. Точно с тази цел, за да може да си отличите топчето, което е на косъма и рибата вече веднъж опитала 2 пъти от храната, да търси целенасочено този аромат и да ви вземе точно стръвта. Това е супер важно нещо, да отличите стръвта си от основната захранка. Отличаването на стръвта може да стане по няколко начина. Не е задължително да бъде само с малко по-вкусно топче и така нататък, по-атрактивно топче. Може да го отличите с плуващо топче, някакъв поп-ъп или лафтър.
може да го отличите с ярко топче. Ако храната ви е малко по-тъмничка на цвят, слагането на ярко топче би ви донесло със сигурност по-добър резултат, защото рибата просто по-лесно го вижда къде се клати някъде по дъното и отива да го вземе конкретно него. Виждали сте сигурно многобройни такива клипчета на шарани, които виждат някъде хранят с някаква царевица, обаче страни така виждат някакво клатещо се топче и отиват целенасочено да вземат него. Това се случва съвсем, на практика и съвсем често. Ако пък сте решили да ловите на дънно топче, така 20 мм, хубаво отгоре да му сложите една силиконова царевичка за цвят и малко да подобри неговата плаваемост по дъното. Това несъмнено ще ви донесе по-добри резултати спрямо едно тъмно топче, което да лежи някъде разхвърлено между всичките други. Като цяло това е логиката на захранване, логиката на търсене на рибата, на събиране на рибата. Когато го имате това нещо в главата си, всеки един риболов занапред би ви бил една идея по-лесен, защото знаете какво ще правите. Дали ще захранвате масирано, дали ще търсите рибата с малки петна. И като знаете вече как да си отличите стръвта от основната храна и да не я разположите по грешен начин, отново да ви подчертая, тогава вече наистина може да очаквате някаква риба в конкретния водоем. Знаете, че на диво нещата не са никак лесни, рибите стават все по-малко, затова апелирам към вас, моля ви, пускайте по-малките маломерни риби, пускайте и по-големите майки, които наистина допринасят за рибното наследство в язовира. С риба над 10 кг изобщо няма да се наедете, нито има вкусовите качества като на по-малките, нито ще се изкефите от изяждането ви. Това е от мен, надявам се да съм обяснил всичко. Ако нещо все пак ви интересува, питайте в коментари, звънете ми, винаги съм готов да обясня на всеки, който му е интересна тази тема. Михаил Петков, Карп Моджо шаранджийски магазин, чао и до нови срещи!